Добър вечер! С 4 рекорда за ниски температури осъмнахме днес, а утре може да има и още. Рано сутринта ни очакват от минус 10 до минус 15 градуса, а на отделни места и по-ниски до минус 22. По-топло ще е край морето, но и там със знак минус. По поречието на река Дунав и в западната част от Дунавската равнина ще се образуват мъгли. Там дневните температури ще останат ниски през целия ден. Иначе времето ще бъде предимно слънчево. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за декември. И в планините, само ден преди откриването на ски сезона, ще има много слънце. И нови валежи от сняг не се очакват. По билата ще духа умерен западен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е около минус 4, а на 2000 метра около минус 10 градуса. Над по-голямата част от Балканския полуостров ще има разкъсана облачност. По-значителна ще бъде облачността над Адриатическото крайбрежие и северозападните райони, където ще превали. Температурите ще бъдат по-ниски от обичайните за средата на декември. В по-голямата част от Европа температурите ще останат по-ниски от обичайните за периода. На британските острови Франция и Пиренеите ще бъде облачно, ветровито и дъждовно. На места валежите ще бъдат значителни. Централна Европа ще е облачно, но без съществени валежи. Над Италия ще бъде облачно и дъждовно, а в района на Алпите ще вали сняг. У нас в събота сутринта ще бъде студено, минималните температури ще са между минус 5 и минус 10, на места до минус 17 градуса. След обяд в западните райони слабо ще превали. В неделя валежите ще са предимно от дъжд. В местата със снежна покривка ще има условия за образуване на поледици. Минималните температури ще са значително по-високи от предишните дни. В понеделник валежите временно ще спрат. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!